Здравейте, хора! Аз съм Бенефиус и днес ще ви покажа един интересен метод, или по-точно два интересни метода, по които може да изхвърлите следните неща. Става въпрос за Ethereal Recollection Achievement. Това означава да съберете всичките 21 Ethereal предмета, които са достъпни през новия сезон. Как става това нещо? Най-лесните два начина. Ето тук горе, което може няма да видите много добре, но във форумът ни, където става линк в описанието, българският официален форум за Diablo 3 България, най-големият форум в България. Скоро също имахме Tombola, който дадохме едно копие за Diablo 2 Resurrected, на ние ремастера. Потребителът е DPIN-ът, момчето го познавам доста години, играли сме доста време заедно. Така че може да имаме пълно доверие, също пробвах схемата, малко я промених, за да мога да ви улесна. Така че какво трябва да направите, за да фармите Ethereal предмети? Най-лесният начин е, когато играта е на Torment 12 по принцип и направите схемата. Затова малко по-късно ще говоря, просто ще обясня на неговия начин. Създавате си нов герой, който трябва да е задължително до 5-то ниво. Това може да го правите в парти, може да го правите и соло, което е най-добрият вариант. Та, за целта ви трябва да имате ето това оръжие. Примерно, мислите, каквото и да оръжие, което има сокет и да сложите Gem of Ease. За да може, дори когато играте соло, да може да си убивате мобите. Съответно, не ви съветвам да ви е толкова голям Gem of Ease камък, защото като убиете на един моб и ставате много голям левел. Идеята е да сте точно 5-ти левел. Влизате в играта и отваряте Puzzle Ring. Ако нямате Puzzle Ring, в следващото видео, което след като свърша тук да ви говоря, ще се появи как си крафтам пъзъл рингове и примерно на 10 крафта на ринг ще ви се падне някакъв пъзъл. Отваряте пъзъл ринга, но когато влезете в нивото, в пъзъл нивото, в гоблин нивото по-точно, вие не биете нищо. Вие трябва да отидете с 5-ти лева герой и да отворите грид боса, нали, който е на края на нивото. След което, ако играете соло, фактически влизате така, без никакъв демидж да кажем. Най-хубия и полезен начин е да си сложите тук Illusory Boots, като само да ги намеря, да, понеже това ще ви позволява да преминавате през мобите и не да умирате. Вие сте 5-то ниво, играте 5-ти уно, но е Torment 6, отваряте грид боса, слагате си оръжието и го убивате. Съответно, след като го убивате, ще дигнете по-голям лева. Но ви се гарантира почти винаги поне един Ethereal предмет. Аз в опите, които може би ще видите реши и кача, имам поне почти винаги по два. Така, интересното е и бонус, който не се получава, е следният. Може да бенефитват и други играчи. Правите играта 5 лео, викате си примерно 3 приятела, които трябва да изфармат, на тях също им се пада между 1 или 3 предмета. Може да са еднакви, за съжаление. Затова ще ви трябва малко повече пръсти, но цялата работа, ако имате приема, да кажем, около 20 пръста, както е написал да пинете, отнема около 2 часа максимум, ако имате готови пръстени. Така че това е най-лесният начин и най-сигурният, за да ги сварнете. Другият начин, който ще ви кажа, правите си играта на левел 12 с герой на Torment 6, но викате си хора, които са минимум 16-то ниво или 17-то за най-сигурно, за да може да бъгнете играта и когато вдигате левел, той да не се отразява. Съответно, вие с този герой 12-ти левел не трябва да играете в тази игра, може да излезете, да дигнете с Gem of Ease в друга игра на бързо, примерно 10-тия парагона, левел, извинете, не парагони, и да се върнете в играта или просто да слушате характера и да влезете с 70-то ниво, на който ви трябва да търили. Ако е с нов герой, е нещо подобно на Puzzle Ring-а. На Puzzle Ring сената. С нея на помощ ще можете да отворите до 3 рифта, да ви се паде Ethereal, след което да смените, да изтрите героя, да си направите нов. Това е цялата схема, също така има community, което тук също сгодите Ethereal Farming, като напишете, ето, левел 12, T6 Game, може да заповядате и така нататък. Това е от мене, надявам се туториала да ви е харесал, да дадете едно палче, да се абонирате за моят YouTube канал, където скоро ще затворим и 150 на този сезон, след като се завърнах след голямо отсъствие и се надявам с близките дни с моя клан да затворя 150. Така, това беше от мен, Бенефиус, надявам се това да ви е полезно, също така да си направите регистрация
в D3BG форума, или по-точно в N-сайта ни, и във форума може да дадете едно палче нагоре за мнението на Пинет и да оцените неговата работа. Така че всички кредити отидат за него. Аз просто правя това видео, за да може да го популяризираме и да бъде достъпно до повече хора. За да не се мъчите. Това е от мен. Бай-бай.